тя говори. Тя била говори. Добър вечер. Добър вечер. Сега, става дума за склад за НУРС-ове, неуправляеми ракетни съоръжения. Това е 6-ти холандски склад на територията на складовата база към завода на складовата база в село Иганово. Подчертаваме, че става дума за складова база, която непряко е свързана с производствения процес. По принцип там дейности, свързани с технологичен процес, обработка и работници от завода не се провеждат. От самото начало там има по принцип само двама охраняващи. Един от охранителите е подал сигнала за пожара, след което те са евакуирани. Подчертавам дебело, че от самото начало е действано изключително адекватно. Няма причини за притеснение за човешки жертви. Към настоящия момент ситуацията е овладяна. Допреди около час и половина все още имаше взривове на територията на 6-ти холандски. Поради тази причина пожарникарите не можеха да влязат поради опасност от осколки. Към настоящия момент от около час пожарните екипи вече работят на място. Ситуацията е овладяна. Благодаря изключително много и на изпълнителния директор, и на шефа на пожарната, както и на областния управител и на кмета на Карлово, които са адекватни тук на място в кризисния щаб. Пак подчертавам, ситуацията е овладяна. Създадена е в началото паника сред населението, които имат спомен от 78 година от големите взривове, и населението е напуснало частично село Иганово. Към настоящия момент всички жители сами са се върнали по жилищата си. Няма опасност от установката овладяна, няма опасност за населението. Подчертавам и самите, ние сме съвсем близо. Съвсем близо сме до складовете, които са извън селото. Вие сами усещате въздуха. Подчертавам, говорихме с хората, експертите от пожарна защита. Няма опасност за въздуха, за замърсяване на въздуха. Става дума за конвенционален боеприпас, който не отделя вредни химични вещества. Пътува насам екип на РИОСВ Пловдив, изпратен от министър Василева, с която поддържах също връзка, които ще измерят на място замърсяването, но такова няма. По данни на пожарите няма опасност. В момента все още пожарните екипи работят на територията на 6-ти холандски и 8-ми холандски склад. Положението е под контрол. Не, взривил се само един склад. В следствие на осколките има запалвания на трева и частични горски пожари около други складове, които в момента пожарната работи. До 24 часа такъв е технологичния срок. Експертите ще установят каква е причината за пожара. Не се знае, нека да оставим на експертите да свършат работа, защото всякакви хипотези към настоящия момент са излишни. Пак подчертавам, технологичният срок е 24 часа след взривовете, след като абсолютно бъде потушен всякакъв вид пожар и опасност за каквато и да искра. Казахте двама пазачи имало, пострадали ли са? Не, няма пострадали, пак подчертавам, от самото начало е действано изключително адекватно и не е имало нито момент на съмнение за това, че може да има човешки жертви. Те са евакуирани своевременно, двамата пазачи. Какво количество материал е взривен? Доколкото знам от тук изпълнителният директор господин Стоенчев, той ще ме поправи, 2000 НУРС-а, нали така, господин Стоенчев? Да, различни продукции има. Не може да кажем в момента колко е тротилов еквивалент. Това ще го кажем малко по-късно. Наистина оставете ни да свършат всички това, което тлее, да се загаси, за да може утре, когато вече е възможно да влезем, да видим за какво става на въпрос. Както разбрахте, нещата се успокоиха и най-важното е, че съоръженията, които са направени около тези складове, са работили така, че да ни прехвърлят взрива или това, което е летяло към други складове. Така че всичко се е сработило както трябва да бъде. Имало ли е взривна вълна и тя какво е причинила? Никой не може да каже в момента. Няма щети, не може да кажем, както виждате тъмно, не може да се ориентираме още какво е, но това е складова база. Извън населеното място е, да, най-много тук е усетено, защото е най-близко по права линия. Това е, което може да кажем. Колко склада има тук? Конвенционални боеприпаси, моля ви обяснете. Боеприпас? Боеприпас? Какво означава? Неуправляем реактивен снаряд. Те към къде си излетели при взрива? Не може да кажем в момента. Ние не можем да определим къде е летяло. Няма опасност за населението. Това е, което можем да кажем под контрол. Вече разбрах от колегите, че пристигна екипа на РИОСВ Пловдив, така че те ще направят замерване на въздуха на място. Ако искате, може да изчакате да... Имало ли работници в този склад и кога последно са напуснали хората склада? Извинявам се, на господин министър каза преди малко, това е извън района работния на завода. Това е складовата база, която съхранява готова продукция. Не е мало работници, нямаме втора смяна, днеска макар че е работен ден, няма пострадали, нито може да има. На време е реагирал охранителя, на време се е изнесъл от мястото, подаден сигнал, всичко е среагирало както.